На тази кълга. Веднага докато я хвърля. Я да видя. Здравейте, банда! Аз съм Тодор Петров, а вие сте с каналът на Туршан Фишинг и в момента е доста тъмничко все още навънка и лампичката им премигва. Тръгвам към едно ново приключение. Първо ще попътуваме малко, ще послушаме малко музика, след което ще ви покажа днес кой водоем съм си подбрал. Хайде, банда, нека да пътуваме малко! И така, бандичка, още малко остана до заветната цел. Само искам да чуете за каква страхотна музика става на въпрос в 5:25 сутринта. Какво по-хубаво от ето точно такава музика. Удри буле, както казваме ние в нашето село. Да, бандичка, малко изпредам настроение в тия ранните часове. Продължавам да караме още малко и отивам към тайна. Айде пак! И така, бандичка, почти стигнах до реченото място. Сега ще ви покажа кой ще бъде градът домакин на днешния триболов на Туршан Фишинг. И това е само да се довлека до табелката и да се надявам да се види. Обръщам камерата. Велико Търново! Точно така, банда, идвам в Велико Търново и съм се запътил към езерото Света гора. Там вече имам един направен риболов, няма да ми е тотално непознат риболова, макар че беше преди почти една цяла година. И тогава лових с мач, днес ще ловя с метод фидер, с фидерите и ще се опитам да търся шаранчета. Няма никаква информация, на случайен принцип си го избрах, просто мега якото място и реших да пробвам какъв късмет ще имам. Още мъничко ми остава за Света гора. Отивам, спъвам багажа, взнатам фидерите и нека да видим дали Туршан ще успее да хване някой шаран от Болярският град. Тук сме, банда, свалям багажа и отивам към местенцето, което съм си подбрал. Айде! Това ще е моето място. Пълната багаж го донесох. Отивам да вземам другата половина. Предния път, когато бях отново на това място. То е последно от тази страна. И е супер спокойно, затова реших пак да дойда тук. Лошото е, че днес го дават да вали дъжд. И се надявам поне до обяд да ме остави да направя един риболов. Да успея да хвана поне една рибчета. Не се надявам на повече, честно ми казвам. Но пък е спокойно и се заслужава. Сега взимам другата част от багажа и започвам приготовленията. Айде! И така, домъкнах и платформичката. Другото багаж е тук също. Започвам да разпъвам. Ама, това е много яко. Обаче
Не ми харесва. Не знам дали се вижда, там на дървото има една овита змия. Е, това е змия. Добре. Трябва да внимавам тогава. С тия скали тук. Добре, започваме, интересно. Айде да започваме да разбъркваме захранките и да разпъваме багажите и да ловим шаранчета. Покрай змиите. Сега, днес ще използвам ух, че се изцопа. Беше голям. Тъй това е. Нека се върнем към захранките. Днеска риболов ще бъде с как ще го наречем? Риболов баберка. Защо баберка? Защото ще използвам всичко, което ми е останало от предходните риболови, за да не го изхвърлям. Ето. Ето и ще тук съм си подготвил тази зелената храна, която преди ползвах. Имам тук една червена храна, имам това, което е за метод фидера, sweet fish meal и семенца и разни други неща. Това ще ми бъде днеска. Днеска ще бъде баберка риболов, така че почвам да се объркам нещата и хвърлям да видим какво ще стане. Хай! Хора, най-сетне успях да направя абсолютно всичко и да хвърля двете върички, като все още не съм се избрал дистанция, просто метнах докато оправям багажа, евентуално ако удари нещо, но на мъничко ще рани 200 грама някъде се откачи пред въричката. Сега вече ще си избера дистанция, на която ще хвърлям и ще си взема отправни точки, т.е. ще взема може би ето това голямото дърво. Единият фидер ще го хвърля към него, защото този обект няма да се премести цял ден. Примерно тия хора ги взема за точка, която мога да хвърлям, те ще си тръгнат по някое време евентуално и ще стане беля. Затова си взема дървото, дървото не може да се премести. Другата ще бъде може би към началото на ето тези дървета. Като не съм сигурен каква дистанция ще гоня, но ще пробвам различни варианти. Ето и храничките. Тук съм си забъркал само меката, още мека. От тази зелената, която ви показах преди на сенсас меката и пелетки на сенсас отново 2 мм. Това са всичките манджурляци, които ще използвам днес. И да видим дали ще донесат успех. Рано е още, 6:45. Надявам се на някакво сутрешно кълване. Айде! И така, тази 390 ще пробвам с едно 14 мм по-голямо топченце. Да видим евентуално за някой по-голям шаран. Като тук основната ми линия е 0.28. Подготвен съм. Стига да има по-едри днес да ми кълнат. Не ще я хвърля на около, може би, 25-30 метра навътре. Да пробваме за по-едри. Ето това е. Така, както ви казах, ще си избера ето тези първите сухи дървета и ще целя към тях. Клипсирам си, за да мога да направя петно и да се опитам да събера рибките там. И леко ще отпусна, не искам да е толкова натегнат фидера. Ами, това направих първите две хърлени и сега евентуално очаквам някой шаранче да избочи кочината. Ай!
Но на тази кълбе, веднага докато я хвърля, я да видя. Някакво дребно шарание, предполагам. Гека ръкода. Сега ще разбере. Но определено е малка ръка. Оп, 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 оп. Уху-ху. Как набива. Да, малко шаранче. Първият малък бяс. Добре, да се надяваме, че покрай малките ще дойдат и големите. Ще се опитам за това кратко време да разбера на коя храна е по-удачно да се лови и евентуално на кой вафтер или поп-ъп. Това беше голям. Това определено беше голям. А, стига. Просто не можах да го забуда. Оле. Добре, добре. Сега ще ми после случва. О, не. Куката я няма. Значи това беше доста голяма риба. Е така, банда, може би стана 9 часа. Имам около 10 дребни шаранчета, 200-300 грамови. Сега ще пробваме една друга стратегия. Значи, тук рибките ги хранят с ето тези 11 мм пелетки. Ще пробвам да направя монтажче за тях и да ловя изцяло на тях. Имам една огромна риба, отнесе куката с повода на тях, така че ще заложа на ето тях. Сега ще ви покажа и какво монтаж ще се направя с рингче. Айде. И така, ето нещата, които са ми необходими реално. Една кука, това е на Камасан, забравих кой модел вече беше, мисля, че 8 номер с ушенце, едно рингче и плетено влакно. И вижте сега как ще се направя монтажчето. Отрязвам се може би около 30 см плетено влакно. Вземам си първо ринчето, прекарваме го през плетеното влакно, оп-оп, тук имам някаква калванената врица. Правиме ето така като ушенце и сега правим възела, който е за клубче. Прекарваме рингчето. Оп-оп-оп, тук имам калване. Рибка. Пак е малко. Алеле. Тия малките ширените ще ме побъркат. Чакай да взимам кепа. Чакай. И така, ето го поредния дребосък. Но няма за сега поедре. Айде. Така, сега казахме, вземем сиринчето и правим едно възелче, като за клубче. Прекарваме самото рингче през клубчето. Два пъти, за по-сигурно. И така, хващаме го тук в основата, увлажняваме и стягаме. Ето какво се получи. Сега ще изрежем излишният мустак. Така, ето това е първата стъпка, след което
Вземаме куката сушенцето и прекарваме от задната страна. Така. Ето какво се получава. Това е. И в момента започваме да навиваме, но го виждаме къде е снадена куката и тръгваме от другата страна, т.е. тук. И правим доста намотки. Може би над 20. За да може да си опънем нашата стръв, да има по-добра презентация. Ето така, след това минаваме през задната страна да излезе напред в окното. Ето така и издърпваме. Ето какво се получи. Сега уважняваме и затягаме. Ото внимаваме ринчето да остане от задната страна. Ето това е нашето монтажче сега. Сега ще му направим едно клубче. Ето така, отново двойно. Прекарваме два пъти. Един. Два. И си увлажняваме и затягаме. Отново. В случая с ето това ще дръпна възела. И така. Поеме от долната страна. И изрязваме излишното мустаче. И ето много готовото монтажче за пелета с ринкче. Това е. И така, банда, показах ви монтажчето с ринкчето. Е, сега ще ви покажа след малко, като зареждам как слагам пелетката. И да видим дали тя ще донесе успех днес. И отново малко шаране. Да. Ето още един дръвосък.
този днешния филм мога да го кръстя бой в детската градина. Това ще бъде много яко. Само че много кликбейт, което не е яко. Но пък ще видя, има време. И така, вземе си хранилчета, тази понеже ми е с ластиче и отдолу завършва се това ринче. Прекарвам си първо ушенцето и сега на ушенцето куката с ринчето. Трябва да мине ето така и стягаме. Това е. Взимам си ето това приспособление, с което ще се разтворя ринчето. Ето по този начин. Виждате? И сега си навирам 11 мм пелета там. Доста е удобно. Ето какво се получи. С това нещо се случват много бързо и удобно нещата. Зареждаме си и хранилчетата. И сме готови да заметнем, да видим дали тази пелетка ще ни донесе успех. И така, в момента съм заложил и двете върлици изцяло на пелетките, с които храня тук на Света гора. 11 мм и фишмилови, ако не се лъжи, или някакви рибни. Дадам да донесат някой едър. Да, иначе поне за сега времето е супер яко и спокойно, няма и слънце. Дадам да изчака поне до обяд. Да. Успея да половя малко, след това вече каквото иска да правя. Айде, Ванда, много да клъвне. Просто ме сбучи кочината. Оп. Кълване. Ще изчака малко. И засечка. Не, пак е дребно. Ах, тези малките шаранчета. Ще ме попилеят днес. Най-интересното е как взема тези 11 мм пелети. И отново. Мини размер шаране. Перфектно ободено. Ето. И така, банда. Боят в детската градина продължава. Не може да бъде на това. Някой голям ще избочи кочината, казваме. Ще избочи кочината. Да. Айде. Не знам реално какво да измисля повече. Да се отърва от тия дребосъци.
Оп. Оп. Е, това е може би малко по-добра рибка. О, да. Да. Това определено е по-добра рибка. Но не е нещо голямо пак. Сега ще видим какво е. И първия, може би, килограмов шаран. Килограмов, говорим за 1 килограмов. Сега обаче кепа ми не изгубим, което не е добре. Ще успея ли да го сгубя? Мисля, че мога. Не отива там. Не към драките. Не. Не от драчката. Какъв си хитрец ти. Да, пак е дребосък. Не склоните, не склоните. Не, този попада в категорията, бебе. Чакай. Ето, малък палавник. И така, банда, няколко часа по-късно. Същото положение се остана, само дребни шаранчета. Може би от порядъка на 300 до 500 грама, не съм сигурен колко точно големи са, но успях да хвана над 30 броя, доста бяха активни, но за жалост не успях да докарам някой по-голям на двете ми петна. Пробвах доста различни схеми за храната и за стравта, но нищо не помогна. Големите шарани днес не бяха активни или не бяха гладни. Да, иначе се получи страхотен риболов, въпреки това, че са, нали, с по-малки размери, но пък си бяха доста гъстички, над 30-35 рибки, което е супер. Не съм ги слагал в живарник да ги мъча, директно ги пусках обратно. Другото, което хванах, е тен. Сгорях страшно. Времето е зверски топло, даха уж някакви дъждове, но не заваля. И в момента се пържа, затова е, че изгъвам вайците, приключвам този риболов, един и половина е в момента. Стига толкова, доволен съм. Починах си много яко, беше доста спокойно. Нямаше днес много кандидати за риболов. Езерото е страхотно. Ще го посетя определено отново. Трябва да си дам реванш с тези по-големите. Просто ще си подбера по-подходящо време. Не знам кога е това, но ще проуча нещата. Да, и като цяло общо взето, това беше от днешния риболов. Ако въпреки това ви е харесал този риболов, ударете палец нагоре и не забравяйте да се абонирате, като натиснете там някъде долу въгъла камбанката, банда. Ами, това е от мен, Тодор Петров, и каналът на Трошан Фишинг, и до следващото видео, банда. Чао!